полето. Говори какво се случи, Маги. Така. Ето е къщата на момичето. Какво се случва? От известно време имаме сериозни проблеми в къщи. Не се чувстваме добре. Случват ни се инциденти. Що боя голямо, бе? Леко, само ръцете пази. Няма проблем. Това резец е, пази внимателно. Да. Само ще се режа така, да мога да го отворя, нали? Да, режи, да го отвориш. Ама и тук нагоре режи. И нагоре, Маги, нагоре. Ай, мисля, че виждам моя коса. Руса коса. Нищо. Що да е твоя? Нищо. В смисъл, моя цвят. Виждам нещо такова. Отрежи го до край. Косми от обрял. Стоп, найлон. Чакай да искам. Стоп, стой тук при мен. Не искам да се отделяш от мен една крачка. Дигни целият пакет нагоре, сложи го върху този найлон. Е така, отваряй сега. Леко само да не разсипиш материала. Охо! Интересно. Материала е много голям, бих казал. Така. Това е косми от умрял, черните. Това русто какво е? Това само кукло. Горяно. Водокукло. Казах ти, че го сънува Хоня. Ти вчера ли оня ден ли ми каза? Да. Маги, после ще говорим не тук. Те сега, восък. Я да Свещ, видя. восък. Отвори го лекичко. Ето восък и восък, свещ, горяна. Вързани са на възъл, виждаш вързана. ли? Да, Ама покажи към хората да видят, да не само ти да гледаш. Свещта е вързана. Да. Сложи тук. На възел. Тук има нещо много странно, което не знам какво това е живак. Така ли? Да, как така това ли? е термометър, нали? Да, това е живак, четен. Живак. Така, леко, спокойно. Това е кост от умрял. Това е кост. Това е пясък. Според мен от нашата къща. Да. Това е от нашата къща. Тук има още нещо, чакай. Ногти. Ногти от умрял. Да, има ногти. Виждаш ли ги? Да. И те са големи, виж? Да, има ногти. Отвори да е с ръкавици си, какво се притесняваш? За да ни... Да, има нокът. Коса е. Да, това го видяхме. Да видим дали отваряй. Ети може. Оли много черна коса. Това е от умрял, от мъртвец. Леко, пръсти. Няма нищо, не пръсти. Да, не това общо взето. Ориз има. Ето. Защо, бе? Ориз има тук, да, виж, ето. Леко. Да, виждам. Ориз обизърна. Обърни то найлон, много те моля, целия. Така, нали? Да, какво са... Чакай всичко да изсипа. Да. Интересно. Остави то найлон сега тук. Чакай така да снимам. О, това е много старо, човече. Да. Чакай, може ли това нож? Извинявай. Да, разбира се. Ето свещ, има две свещи. Защото виж тази свещ, две свещи са, две са, да, видях. Това не го видях. Да, тази е завързана, може тази е изгоряла. Може ли ти косми да ги пуснеш? Така. Тук, така, да. Ето. Така, това е много коса. Черна и бяла коса. Виж? Да, това е коса, това е коса умрял. Това е пръст пясък, пръст от умрял. Свеща, можеш ли да я развържиш? Това ти е вързано на възел. Отвържи го. На възел е, нали? Да, отвържи е точно така. Готово. Така, супер е, така нещата да могат да се оправят. Живак, а това какво е черното? Това какво е, ма? Нещо е слагано, което аз не го знам. Материал. Това какво е сега? Това е много странно, някакъв камък, но бял камък. Да. Знаеш какво ми прилича? Сложи го това всичкото. Това ми прилича на някаква плоча. На плоча от груп. Нали знаеш как ги правят мрамор? Това е мраморно. Това е мрамор. Нещо е чупено тук. То се рони, бе, Маги. Не, гипс е това. Много странно. Дай, фани ви ръката ми, да го помирише. Фани твоята ръка. Чакай. Това е много странно, чупи се, рони са. Това е сапун. Какво сапун? Сапун е, да. Сапун. Където са къпали това. Ясно. Колко добре. Не, да ни пада на земята, моля ти се. Всичко да съберем. Дай да борим сега с тебе.
Тази глава много ми харесва, много е хубава. Може ли само да погледна? Тази глава много ми харесва, да ти кажа.